И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Assassin's Creed и ще играем Dungeon Rampage с Катрин Русева. И почваме. Опа, не съм с хубавия герой. И това ми бяха героите. Това е задържането на Зъл. И ето я Катрин. Всички са в фаза. Ще изиграя само един батъл. Това е най-силният меч от 120 000. Катрин, кажи хи на YouTube. Бъгна ми играта. Чакайте. Катрин, кажи хи. Така, на YouTube. Сега като мини втората фаза, ще спра клипа. И ако ви хареса, се абонирайте за мен и ютубърката Катрин Русева. Скоро ще правя клипи на лига с едни манячета. Ще трябва да си купя герой. Един хубав герой. Ще почнем да играем стабилната. Както и ще правя видеоклипове. Съжалявам за лага, ама сега правя клипи и зато и много лаги. И сега гледайте ми бъто. Въй, сега ще ме убият. Това ще е много гадно за клип. Въй. Добре, че имам бомба. Не. Ето ми е атаката. Викай ми Асасин за клипа. Не, ти кога се прибраниш? На спауна. Добре, изчакай. Сега ще ги убия. Обаче умрях. Катрин, съживима. Ей, тук долу. То минахме битката. И това е за клипа. Надявам се да ви хареса. И това е от нас. Чао. Кажи чао на YouTube, Катрин. Чао. Чао.